Здравейте, уважаеми зрители! Днес ще разгледаме видеото с заглавие NV Казино. Опитай нови стратегии и бонуси. В това видео ще ви покажем как може да се подходи към онлайн игрите в българско казино, като се акцентира върху различни стратегии и възможностите за максимално ефективна игра. Игровите автомати и другите казино игри предлагат различни опции за играчите, които искат да се забавляват и да използват разумни стратегии. Например, при слот игрите е полезно да наблюдавате честотата на печалбите, да регулирате залозите според текущата ситуация и да използвате бонусите, предоставени от казиното, за да разширите игровото време и възможностите за награди. Видеото, което виждате, демонстрира именно как тези подходи могат да се приложат в реални условия. Една от ключовите стратегии е внимателното управление на залозите. Важно е да се планират последователни стъпки и да се избягват спонтанни решения, които могат да ограничат игровия потенциал. Във видеото ще забележите примери на различни техники, като постепенно увеличаване на залога след печеливши серии или умерено разпределяне на залозите между различни игри, което позволява по-дълго участие в казиното. Освен това, NV Казино предлага разнообразие от бонуси и промоции, които могат да бъдат използвани стратегически. Понякога е изгодно да се възползвате от тези оферти, за да разширите възможностите за игра, без да се налага да увеличавате основния залог. Видеото ясно показва примери за това как бонусите могат да повлияят на игровия опит и как да се използват умело в комбинация с стратегиите на играта. Също така е важно да се наблюдават моделите на игрите и да се анализира поведението на слот машините или други казино игри. Видеото демонстрира как внимателното наблюдение и коригирането на подхода към различни ситуации може да направи играта по-интересна и по-структурирана. Можете да видите как различни методи се прилагат на практика, и това може да ви даде нова перспектива за собствените стратегии, докато следите видеото. Накрая, видеото NV Казино. Опитай нови стратегии и бонуси показва не само интересни моменти от играта, но и предлага идеи как да се подходи към онлайн казино игрите по-умно и организирано. Под видеото ще откриете играта, която показваме, и може да наблюдавате всичко това на практика. Преглеждайки примери и демонстрации, зрителят получава пълна картина за това как различни стратегии и бонуси могат да се комбинират, за да се обогати игровият опит. В заключение, видеото предоставя детайлно и практично ръководство за подхода към онлайн казино игрите, като акцентира върху внимателното планиране, използването на бонусите и стратегическото управление на залозите. Надяваме се, че това видео ще ви помогне да разширите разбирането си за игрите и да откриете нови методи за интересна и обмислена игра.